Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за анализи и коментари на военния телевизионен канал. Напоследък изглежда, че кризисните тенденции и стабилността вървят за ръка за ръка на Балканите. Отношенията между Сърбия и Косово са източник на перманентно напрежение. В Албания не стихват протестите срещу правителството, а наскоро бяха проведени и странни местни избори без участието на опозицията. Турция пък продължава вече години наред да е страна с непредвидимо поведение в системата на международните отношения. Дали в такава няма да се превърне и Сърбия? Непремереното изказване на сръбския външен министър Ивица Дачич към българския премиер Бойко Борисов доведе до скандал, който бързо утихна, и въпреки това той оставя следи, които България не може да не взема предвид в бъдеще. Днес гост предаването е политическият анализатор Юсеф Дакак. Останете с нас. Казвам добър вечер на Юсеф Дакак. Добър вечер. Приятно ми е, че сте в нашото студио. Аз благодаря за поканата. Не можем да не започнем именно с края на моя анонс, а именно непремереното, бих казал, и доста некомпетентно изказване на сръбския вицепремиер и външен министър Ивица Дачич. Освен тези очевидни характеристики, какво друго в подкрепа на това може да се каже още според вас? Ами, предвид миналото на господин Дачич, от който беше говорител на правителството на Слободан Милошевич. Да. Предполагам, че може да очакваме всякакви непремерени изказвания и дори граничещи с голяма доза арогантност и некомпетентност, което беше много типично за режима на Милошевич. Господин Дачич не за първи път прави такива изказвания, може би за първи път по отношение на България, но в миналото многократно е правил такъв тип провокативни изказвания към Косово, към Албания, дори към Република Македония. Така че аз смятам, че няма нищо неочаквано в това, предвид, че все пак, както знаем, Русия е страната, която има огромен интерес от тези боричкани в региона, пък най-големият проводник на руската политика на Балканите от поне две десетилетия, това е Република Сърбия. Добре, т.е. вие, с други думи, това изказване, това кратко изречение, нали, което всъщност се превърна в проблем, не го отдавате на някакви моментни настроения, а намирате и политическа логика в него? Със сигурност намирам политическа логика. Първо, защото Сърбия не за първи път провокират с такъв тип изказване, за да види каква ще бъде международната реакция към нея. На второ място, защото проблема беше дори не самото изказване, според мен, на Ивица Дачич, а беше изключително арогантното поведение след това, когато беше привикан българският посланник, което за мен беше неприемливо, предвид, че Сърбия е провокира тази криза и трябваше малко или много да поне да се опита да излезе от положение, вместо да задълбочава проблема. Но на това сръбската страна би отговорила, че всъщност е действала реципрочно на българската, тъй като нашето външно министерство също извика на разговори посланника на Сърбия. Да, действала реципрочно, но ние сме го извикали точно заради тези неуместни изказвания. И когато има такава ситуация, смятам, че не е много редно да имаш реципрочни мерки към страната, която току-що си обидил. Така, сега, въпреки че скандала доста бързо беше потушен, той на практика и не се разрасна особено много, в смисъл потенциала, който се съдържаше в него, по мое мнение, поне беше далеч по-голям, все пак българските експерти по международни отношения, господин Дакак, и въобще нашите дипломати при подготвяне на следващи срещи с билото от двустранни или многостранни с сръбско участие, какво трябва да имат предвид, знаеки вече на какво е способен Ивица Дачич? Аз смятам, че българските дипломати трябва винаги да са подготвени, когато става въпрос за Сърбия, защото историята ни с тази страна не е особено, не може да бъде разглеждана особено положително. Да. Аз лично не съм привърженик на това безусловно подкрепяне на пътя им към Европейския съюз, поради няколко причини. На първо место, защото те не са направили постъпки за влизане в НАТО. Знаем, че всички останали страни, които са влезли в Европейския съюз, винаги пътят е бил НАТО, Европейски съюз. По отношение на централно-европейските страни е така, да. И като цяло източно-европейските страни. Да. Така че аз смятам, че е изключително важно Сърбия да бъде част от НАТО, което тя не иска. На второ място, изключително важно да бъде пресечено руското влияние в Сърбия.
И не на последно място, все пак като страна, която има огромно малцинство в Република Сърбия, за нас е изключително важно спазването на правата на българското малцинство там. И не на последно място, Сърбия трябва да спре вмешателството си в вътрешната политика на Република Македония. Добре, а всичко това, което казвате, означава, че един вид трябва да се превърне в един план от искания от българска страна за сръбска, за подкрепа на Сърбия по отношение на евентуално членство в НАТО. Според мен това е задължително. В Европейския съюз. Тоест, казахте, защита на интересите на българското малцинство, влизане в НАТО преди всичко, т.е. преди евентуално членство в Европейския съюз и не намеса във вътрешните работи на Република Северна Македония. Да. И Косово, естествено. Защото все пак Косово вече е суверенна страна, макар и не признат от Сърбия, той е суверенна страна, признат от повече от 100 страни по света и призната от 23 държави от Европейския съюз. Но въпросът тук е по-скоро в подхода, господин Дакак. Трябва ли това да се оформи като един списък от, например, три точки, ясно да се заяви на сръбската страна, че ако това не бъде съблюдавано, ние няма да ги подкрепяме, или просто на принципа на тихата дипломация трябва да се работи за установяване на тия три точки в Сърбия? Според мен трябва да бъде поставено като списък, защото Сърбия многократно, когато става въпрос за тихата дипломация, тя се съгласява на много неща, които в последствие не се случват. Затова, според мен, подходът към Сърбия трябва да бъде доста по-твърд и по-безкомпромисен по отношение на исканията ни към тях, защото на фронта на тихата дипломация до тук почти нищо не се е случило. Там Сърбия е страна, която поне за момента ясно е заявила, че към членство в НАТО въобще не се стреми. Отделен е въпросът, че вече поне 2-3 години наред, когато се провеждат натовски учения, включително и на територията на България, в тях участват и сръбски военни формирования. Аз това го възприемам като двойствено отношение, пък не знам сърбите какво искат да покажат с него. Но след като страната ясно е заявила, че не се стреми към НАТО, една съседска държава като нас поставя това като изрично условие, какво ще последва за двустранните отношения? Със сигурност ще се обтегнат малко или много, но според мен нашата сигурност трябва да идва на първо място и наличието на руска военна база на 150 км от българската граница не бих го нарекал като част от този мирен и стабилизационен план на Балканите, към който ние се стремиме. За нас е изключително важно тази база да не бъде там и следователно за нас е важно Сърбия да бъде член на НАТО, което да гарантира и нашата сигурност по един и друг начин. Сега за тази база, за която казвате, предполагам, че така също ви е известно, че тя официално е хуманитарна. Да, е хуманитарна. Ами руснаците обичат хуманитарните мисии, какво да кажем. Доказаха го и в Крим, така че мисля, че дори правителството на Вучич в момента си дава много ясна сметка и част от руския натиск върху Вучич беше всъщност заради отказа му да даде дипломатически статут на базата в Ниш, което надявам се да устиска поне още някакво време, защото ако го даде тогава, вече със сигурност няма да се знае какво се случва. Да. Ами има една страна обаче, и това е Австрия, която така също заема позиция в подкрепа на членството на Сърбия в Европейския съюз, но тъй като тя не е член на НАТО, вероятно там тази идея не би била подкрепена по същия начин, по който вие казвате за членство в НАТО, преди това имам предвид, за който вие казвате, че трябва да го има като позиция от наша страна. В този случай не е ли възможно всъщност Сърбия да потърси един вид покровителство на Австрия и това да постави страната ни в така неизгодна ситуация? Със сигурност е възможно, но все пак да не забравяме, че мнозинството страни в Европейския съюз са и членове на НАТО и имат и печален опит с Република Сърбия. Като пример може да дадем Хърватия, може да дадем Словения. Така че аз все пак смятам, че ще има критичната маса, която да натисне в посока на това, че Сърбия трябва да бъде член на НАТО. Но този отказ на Сърбия този двойнствен стандарт, който тя проявява, това седене на два стола, че хеме с изтока, хеме с запада, то не може да продължава до безкрай. Винаги има едно време разделно, когато трябва да кажеш дали си вляво или си вдясно, дали си с Европа или си в Евразия.
И виждаме, че там руснаците доста усилено агитират за техния Евразийски съюз и всъщност част от натиска върху Вучич минаваше през този протест, който беше под наслов един от 5 милиона. Да. Които са хора директно финансирани от Москва и това се знае в Русия и в Сърбия. Сега казахте за Вучич, той подобно на сякаш на Тито на времето се опитва едновременно да е с лице и към Русия, и към Запада. Това обаче, господин Дакак, всъщност не води ли до ограничаване на ролята на Сърбия, която тя би могла да има на Балканите? Защото ето вижте сега по отношение на Северна Македония, Сърбия няма как едновременно да е проводник на интереси там и на руски, и на западни. И Сърбия е определено проводник само на руски интереси, поне на този етап. Това, че Вучич все още си въобразява, че Югославия съществува и се държи като лидер на Югославия, не лидер на една малка Сърбия, за мен е изключително проблематично за Сърбия и това в най-малка степен я маргинализира в района. Защото такъв тип поведение се приема едва ли не с надсмечка вече в най-малка част от бившите дори югорепублики. Добре, но защо в такъв случай, ето вие казвате, говорите директно за маргинализация, защо в такъв случай за Европейския съюз е толкова важно Сърбия да бъде част от него? Една маргинализирана страна на Балканите, с какво би допринесло за Европейския съюз? Защото все пак искат да махнат и последната стъпка, където Русия може да стъпи на Балканите и да дестабилизира региона. Друг е въпросът дали влизането на Сърбия ще промени нрава и политиката и аз лично имам моите съмнения в това отношение. Сега свикнали сме и имаме всички основания да говорим, че част от българския национален интерес е по-скорошното интегриране на Република Северна Македония и в НАТО и в Европейския съюз. Колкото до Сърбия, аз мисля, че вие казахте вече далеч не на всяка цена, дори условия според вас трябва да се поставят от наша страна за нейното членство, но интересен и там, доколкото го има от наша страна, господин Дакак, ми се струва, че всъщност той ще премахне на една територия, която е неевропейска, така ако мога да се изразя, между нас като членка на Европейския съюз и страните на Запад. Да, също разбира се, ние със сигурност имаме интерес от влизането на Сърбия в Европейския съюз, но не във вида, в който Сърбия е днес. Сърбия трябва да се реформира и то дълбоко, както България се реформира 90-те години. Не става само с деклариране на желание, както прави Сърбия, а това минава през реално правене на политика, която да бъде в подпомагаща стабилизацията на региона, а не изказвания, които ежедневно дестабилизират региона, ежедневно има провокации между Сърбия и Косово. Това нещо трябва да спре. Сърбия трябва да приеме факта, че е загубила тая територия. И трябва да направи всичко възможно да нормализира отношенията си с нея. Като същевременно спре да се меси в съседните държави, защото това не е само в Република Македония или в Косово, това също е в Босна много видимо, където имаме лидера на така наречената Република Сръбска в Босна, който открито говори за дезинтеграцията на неговата Република Сръбска от Босна и съответното и вливане в Република Сърбия. Това са разговори, които бяха подходящи за, да кажем, началото на 20 век или края на 19 век, но не мисля, че в 21 век трябва да се държи по този начин един политик, който претендира да бъде лидер на една държава. Нека още една хипотеза така да изведа от това изказване на Ивица Дачич, с което започнахме предаването, господин Дакак, тъй като може би е невероятно на този етап, но не изключвам вероятността в самия Дачич или пък Вучич или въобще голяма част от управляващия елит в Сърбия на този етап да си го мислят. Възможно ли е, тъй като там ставаше дума за Косово, беше намесено името на Жозеп Борел, новия представител на външната политика на Европейския съюз, който е каталунец, но също с неговата политическа кариера е цяло развила се в Мадрид до сега. Практика той няма нищо общо с Каталуния, още по-малко с така сепаратистските тенденции там. Но възможно ли е на базата на това изказване на Дачич да предположим, че така Сърбия си представя възможността да влезе в Европейския съюз без да признае Косово?
Със сигурност си го представят, но не виждам как ще се случи. Както каза господин Борисов, на първо място един еврокомисар или върховният представител по външна политика, на първо място изразява интересите на Европейския съюз, а не на собствената си страна. На второ място, за мен е изключително вредно да се правят паралели между Косово и Каталуния, защото историята е много различна на двата региона. В единия случай имаме едно етническо прочистване, имаме избиване на мирно население. От другата страна имаме една автономна област, която е най-богатата в съответната държава. И самото слагане на и правене на паралели между двете области за мен е абсолютно неуместно. Сърбия, според мен, това не е само политика на Дачич. Всъщност видяхме, мисля, че вчера или онзи ден имаше изказване на шефа на парламентарната комисия, който отговоря за Косово и Метохия, който каза, че има мощен център на чужди разузнавателни служби, който е съсредоточен в Македония. Едва ли не цялата цел е да се попречи на Сърбия. Даже на няколко държави бяха споменати. Дори намесих Германия в... Той България беше намесен. България, естествено. Да. Нали, по презумпция сърбите ще я намесат. Да. Но смятам, че Сърбия трябва да се прости първо с миналото си, преди да си говорим за техното евентуално европейско бъдеще. Тук прекъсваме, за да видим кратките реклами по военния телевизионен канал. След минута две продължаваме разговора с вас в студиото. Пресечна точка продължава. Продължаваме и разговора в студиото с политически анализатор Юсеф Дакак. Господин Дакак, тъй като в момента Европейския съюз така се намира между идеята за Европа на отечествата и идеята за федерализирана Европа. Според вас в Сърбия политическия елит замисли ли се за това? Има ли идея въобще в какъв вид Европейски съюз би искала да влезе? Аз не съм сигурен, че сръбският политически елит иска да влезе в Европейския съюз. Това е по-скоро въпрос. Поне президента Вучич при всяка удобна възможност обявява така всъщност. Официално искат, но дали всъщност искат, дали истински го искат или просто го декларират за пред собствените си избиратели е друга тема. Не мисля, че те въобще си дават сметка за този дебат, който тече в момента в Европа. Тяхната представа за Европа е по-скоро участието в икономическата му част на Европейския съюз, но не толкова в политическия разговор за Европа. За тях е важна икономиката. Знаете ли какво ми направи впечатление? След това изказване на Ивица Дачич, никой, поне аз не разбрах някой в Сърбия да поиска оставката на този министър. Което можем ли да го тълкуваме, че всъщност за никого в Сърбия не е проблем, че за външен министър те имат един човек, който не познава механизмите на Европейския съюз, не знае за какво той е отговорен и за какво не, тъй като Европейския съюз не се занимава с това да признава или да не признава държави. И още така показва една несигурност по отношение на това дали разбира как функционира системата на международните отношения. Според мен големият проблем в Сърбия е, че няма критична маса, която да изхвърли политиците от миналото, от настоящия политически дебат там. Сърбия е единствената страна от цяла бивша Югославия, в която хора, които са били обвиняеми в Хага, днес могат да бъдат депутати, министри и да вземат всякакъв вид публични длъжности. Самият Дачич, ако не се лъжи, имаше един период, в който му беше забранено да влиза на територията на страните от Европейския съюз. Мисля, че беше около 2010, 11, 12 години. Не си спомнял за такова нещо, възможно е да беше имало, за кратко. Това е големият проблем. Сърбия не осъжда престъпленията на Югославия. Тя продължава да твърди, че тя е била права към онзи момент. Да. Само преди няколко дни беше годишнина от клането в Сребреница. Ние не чухме нито един сръбски политик да се извини за случилото се. Да. Което е изключително жалко и тъжно. Да. Добре, ако излезем извън така рамките на Сърбия и погледнем по-мащабно на региона на Балканите, то имаме още едно нещо, което така бих искал да изясним тук с вас, а именно Зоран Заев северно-македонски политик ли е или политик от Република Северна Македония? Според мен е македонски политик.
аз формулировката северна избягвам да я използвам. Да. За нас, според мен, като българи, трябва да държим на това, че това е Република Македония. Това, че беше постигнат някакъв компромис за името и технически беше добавена думата северна към името на държавата, аз лично не смятам, че ние трябва много-много да се съобразяваме с него. За нас това е Македония. Добре, но как според вас биха реагирали в Скопие, ако подобно изказване по един или друг повод, в един или друг момент се появи от сръбска страна, например? Биха ли били по-крайни, както би било логично да бъде? За съжаление, аз смятам, че не биха били толкова крайни, колкото на такова изказване от България. Все пак Сърбия все още разполага се с огромен медиен комфорт в Македония и не смятам, че дори такъв тип провокация или обида, която Сърбия ще би нанесла на Македония, ще се приеме по същия начин, както се приема, когато има българска политика. Вие оказвате провокация, ако е от сръбска страна, то най-логично би било, че трябва да се разглежда именно като провокация, докато от наша страна, поне в Македония, не би трябвало да го приемат по никакъв начин, по този начин, имайки предвид договора за добросъседство от 2017 година, който подписахме с тях и въобще цялостната подкрепа, която им оказахме в намирането на решение, така че да се отпуши техния евроатлантически път. Между другото, преди около година, ако не се лъжа, по повод подкрепата на Македония за Косово, да, същия господин Дачич беше казал, че може би Сърбия е допуснала грешка да признае Македония под конституционното име. И за мое огромно съжаление, това не беше прието негативно в Македония, докато си представим, ако такъв тип изказване дойде от София, как ще бъде прието. Много ми се иска да видя Македония, която също ще загърби югославското си минало, която ще се отвори към света и най-вече към нас. Защото дори днес, когато отидем в Македония, единствените български канали, които може да намериме у техните кабелни оператори, са Планета и някакъв тип музикални канали, но нищо повече от това. В някои райони в някои Македония райони вече има и новинарски, има, но това е по-скоро, телевизии. Да. По-скоро изключение от правилото и то се дължи до голяма степен на близостта с българската граница на съответните региони. Но за сметка на това може да намерим почти всички сръбски канали в Македония. Така че до голяма степен медийният комфорт на Сърбия в Македония трябва да бъде, леко казано, намален. Да. Сега тук със сигурност проблема е свързан и с това, че в някои така среди, опозиционни пък и в самото общество, със сигурност името Република Северна Македония все още не се възприема като автентично на име на тази държава. Важно е тук да отбележим, господин Дакак, че всъщност до сега тази държава се казваше бивша Югославска република Македония. Нали? Това беше официалното и наименование. Не. Това беше официалното и наименование. Тя беше призната под името Република Македония от повече от 100 страни от света. Включително и Съединените американски щати. Да. Това, че някои държави не го признаваха, не означава автоматично, че официалното име е бивша Югославска република. Да, беше използвано на много места като бивша Югославска република, но ние сме признали като Република Македония. За нас тя е била Република Македония винаги. Но пък със сигурност Република Македония, Република Северна Македония, по-точно, е много по-приемлив вариант, откъдето да се погледне на нещата, отколкото бивша Югославска република Македония. Със сигурност, да. Със сигурност, да, но аз пак смятам, че за нас като българи. Да. Нямаме причина да ги наричаме северномакедонци или каквито и да е друг тип македонците. За нас просто е Република Македония и хората там са македонци. Сега протоколите, протокола за членството на Република Северна Македония в НАТО е ратифициран и от българския парламент, и което така би било по-проблемно е неговата ратификация от гръцкия, което за щастие вече също се случи по време на предишния мандат там. Така че през януари най-късно страната трябва да бъде член на НАТО, пълноправен член. Въпросът обаче е оттам нататък, господин Дакак, с членството и в Европейския съюз. Можем ли да очакваме някакви проблеми, които ще дойдат от Гърция и по-конкретно от новата власт там?
Със сигурност. Не случайно Мицотакис до голяма степен спечели благодарение на противопоставянето му на така нареченото Треспанско споразумение, което Ципрас подписа. Така че със сигурност ще имаме много по-твърда позиция на Атина. Но за нас на първо място най-важното нещо е, че в момента Македония я очакваме да влезе в НАТО. Това ще бъде гарант за интегритета на страната, за целостта на страната. На второ място, София трябва да бъде много по-активна, отколкото е била през миналите години, що се отнася до Македония. Ние трябва да бъдем адвокатите на Македония за влизане в Европейския съюз, защото ние имаме най-големи интереси те да влезат. Естествено, без да потъпкаме собствените си интереси, но както виждаме изхода от така наречените исторически комисии, в общи линии е положителен за нас поне до този момент. Видяхме едно признаване и за Гоце Делчев, и за цар Самуил, че са български съответно революционери и цар. Виждаме за въстанията, че в момента имаме едно съгласие, така че аз мятам, че лека по лека нещата ще се наредат и ще тръгнат в правилната посока. Може ли да се стигне до ситуация, в която по темата за еврочленството на Северна Македония българо-гръцките отношения да бъдат поставени на карта? Смятам, че ако е нужно, ние трябва да го направим и да защитим интереса на Македония. Защото на първо място ние имаме най-голям интерес от влизането на Македония в Европейския съюз. Ние имаме интерес да няма тази граница, която ни разделя в момента. Значи съвсем накратко ви моля, тъй като на секунди ни остават до края на тази вечершното ни предаване, да кажем и някои изречения за Турция, която сякаш полага усилия в лицето на настоящото си държавно ръководство да привлича все повече и повече внимание към себе си. Според вас, господин Дакак, към момента тя по-скоро балканска, респективно европейска или по-скоро близкоисточна страна е? Според мен е близкоисточна страна. Най-малкото, че чисто географски едва под 10% от територията се намира на територията на Европа. Но един доста по-голям процент от населението й. Не малък процент от населението й, но все пак менталитета на тази държава не би го нарекал, че е европейски. И добре, по този начин ви предлагам да приключим тази вечершната ни среща. Благодаря ви, че бяхте гост в студиото на Военния телевизионен канал и разбира се, ще продължаваме да ви каним и занапред. Уважаеми зрители, включва днешното издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви хубава вечер с програмата на Военния телевизионен канал.